Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли с мен, Бати Сашо, в моята кухничка, тук в панелното блокче. Днеска ще ви представя една френско-италианска рецепта. По-скоро тя е италианска, това е една супа минестроне. Защо казвам френска? Защото аз се научих във Франция. Сега някои хора ще кажат, Бат Сашо, дай нещо по-българско, тип, нали, от старите времена, когато си бил в казармата за какадора и предлагаш такива супи, манджи, яхни. Пардон. Така е, приятели, ама децата като казаха, тате, дай нещо по-така, там бил си във Франция, в Париж, хич пак каза, нищо ли не научи. Е, научих, ама сега ще ви покажа какво научи. Най-общо казано, без да се сърдим и да обиждаме италианците, това е една манджа с грозде. Така да го наричам, защото наистина много е странна. Сега за българския вкус може и на някой да не му хареса, но пак що пък да не изпробвате, пробвайте, може и да ви допадне. Сега, супа минестроне, тя е много различна за различните италиански райони, била различна. И се познава още от много отдавна от векове и най-вече като храна на бедните. Правила се от остатъци от предни дни и яденето и се правило всичкото той нещо гъсто и ставало един път. Той нещо го разбрах в Париж, ще ви кажа как се получи цялата история. Аз тогава много не можах да запомня съставките, защото често казано бяхме много са омагьосали. Сега ще ви разкажа за какво става въпрос, само да кажа. Слага се грах, слага се боб, слага се домати, доматена салца, тиквичка, картоф, аз съм ги подготвил да не губим време, морков, лук, чесън, края мацо, риган, босилик, черен пипер, сол и може ориз, ама и трябва да го правят с някаква тяхна паста. Тук съм взел една италианска паста, такива на едни панделки. Сега, приятели, какво трябва да се направи? Трябва да се направи следното. Зеленчуците да се нарежат на малки купчета и леко да се позапържат. Може би не всичките, защото то ще стане голяма какафония, но поне лука и моркова можем да запържим. Сега, тиквичка също. Трябва да я нарежем на малки квадратчета, ама не съвсем много малки. Като количество, аз после ще дам данни, ама горе-долу по една така водна чаша да има от всичко. Защото, аз и казвам, то приказва супа. То си беше една гъста манджа за мене. Ама такова било супа минестроне. И как я научих, приятели? Като отидах във Франция и аз да изкарам някой лев, се запознах с много българи. Много се запознах, ама един ми помогна, ми намери работа и един ден ми ка, ела да видиш къде живеем с Марко двамата, хем да се почерпим, защото изкарахме някой лев. Пак и аз, нали съм отскоро там, дошъл във Франция, носех си малко запаси. Имах ракийка, подправки, туйо, но защото ми казаха, там няма. Сега май имало вече магазини, се намирало всичко, ма тогава, като бях, аз нямаше. И Марко, хубаво! Свърчи ми работа, отидаме, с метро се отива до една голяма църква и отстрим там в една уличка и голяма мизерия. Значи, кой да ви кажа, да си имигрант в чужбина не е лесна работа. В Париж специално има толкова много хора и няма къде да живееш. И обикновено хората живеят или по тавански помещения, или по някакви такива по приземни етажчета, някакви стаички. Ами, мизерна работа. Без тераса, без нищо, без килер. Колкото да спиш и колкото да си измиеш там ръцете и да се окъпиш в една малка баничка един на един. И същата работа, ама той човек и като е, най-ама добър, условията такива. И влизаме, Марко там, и към здрасти, той вика, аз какво разбрах, че българен Марко, пък той Марко не бил българен. Йо, соно италяно! Аз съм италянец, към Марко. Към здрасти, здрасти! И
Измихме се, седнахме и казвам, той на тясно място и тук една печка, колкото да си сготвиш една манджа и едни макарони. А Вера вика, е, до тук ми дойде с тези макарони на тос Марко и ка. Само макарони ли? И тъй научен. Пак той Марко бил от някаква част на Италия, долу южната част. Бедни! То на запад имало и бедни хора. Аз тогава мислех, че на запад всички са богати и живеят добре. Не било тъй. Да, ама Марко се намерил в Италия там някакво гадже от Париж и се залюбили. Обаче ганчето го изоставило и той решил да остави в Париж, да не се връща, че отказа и там не е лесно. И е така, са квартиранти. Към как се разбирате с италянеца? Така, разбирам се, горе-долу, малко на френски, малко на български, на италянски. Абе, живеят хората, няма на къде. Разделяме най-накая човека. Доволен съм, не лош човек и много готви. Не го мързи, към много работлив. Майстор Зидар, ама Зидар, приятели, не е обикновен, ами специални зидари прави от те старите тухли, само на заможни хора и уж пари, ама пак беден. И кой ще едем, каза супа минестроне. О, към аз такова нищо, че не съм чул. Уно моменто, и каза, уно моменто. Къв момент беше той, но много бавно. Какво направих? Бавно става тази работа, както виждате, много неща. Е, той тогава не сложи всичко. Аз не помня даже кой, той стана така. Изкарах аз ракията и сложи ми там нещо за мезе, какво имаше. Абе, емигрантска история, ако да я кажа. Бедност, мизерия. Да, тут, я ще казвам, България, Италия, викам, едно. Човек се прави с това нощ. Той се не мога да разбира и към брадя, към е, ту на английски, на френски, така, разбрай, към така сме, към така. После е към, Марко, българско име. Гледам и към, италяно, към Марко, българско. И те се разбрави, че сме наполовина италяно-българи. Манджа е към манджа. Манджа е България, манджа. Марко е към българско и Марко. Италия е Марко. Бре, каза българ, бъркам, българ, към Йо соно българо, ту сей българ, нали, ти си италянен, ти си българ. Но, каза Йо соно италяно, гордей са с Италия, гордей ще са, като опъне една ракия, като той, чакай, че лука се реже от така специално, сега ще ви покажа, аз се научих да го режа всичко, да, много остър ножа трябва да се внимава. Един човек ми го удари, да е жив и здрав. И тъй после не малко да се черпим, Марко зе да готви, и той се почерпва, и накрая наистина кам, приятели, стана манджа с грозди. Как го фана та българска ракия, какво му стана, как изморен той човек, а той издалият едно тежка работа. Не препоръчвам на никой начин, обаче голям майстор. Много работим няколко дена, видявам му занаята, направо, аз абсурд не мога да направя такова нещо. Мога, ама 9 дена, 8 часа. Пак той ча, ридиги, тя стухли, красиво. Е, приятели, Марко оплети краката. Сядаме, чупваме се, нали, приказваме си, то ко се разбираме, не знам как става работа, но явно след втората чашка почват хората да стават интернационални. Почвам да се разбираме. И са ние вече гладни, той гладен, ама не става бързо манджата. И към, айде бе, Марко, манджата. Уно моменто, и към, какво моменто, и към, давай, айде бе. И криволяло понапрая, обаче се напи. Ти си българин. Той мисли. Йо соно българо. Викам, а така, българо. И пи малко ракия, вика, мулто бело. Много хубаво. Викам, не, ще кажеш, много хубаво. Той гледа, мулто бело. Викам, не мулто бело. Викам, ти си българин, не. Българин си вече. Българо. И се научи. И спиваш и на чачерки, много хубаво, викам, а така, давай манджарито сега.
И аз му казвам, много хубаво, и той казва, хубаво, хубаво. Гълъб! Излетя. Оу, пак на нападнаха гълъбите, приятели. А откъде идват на много, много и кацат по терасите и правят били. Така се увъртоля се Марко. Накрая стана чист българин. Е, на български не може да говори, обаче хубава манджа сготи. Бредам се не види. Ядем. Не мога да разберем какво ядем. Една гъста такава консистенция. Иначе хубаво беше и на подправки. Малко странно. Те с тези босилеца, ригани. Нали ние българите малко сме свикнали на по-различно. Да, моркови, че ще ги сложим заедно. И извинявам се малко. Лирично отклонение направи. Спомних си тези времена. И така, Марко италянеца го направихме българин. Може за една вечер да е, ама стана. Към България, хубава страна. Хубаво, ще сам те повтарям. Много хубаво. Той научи. И да ми сама, често казано, че да знам тази италянска кухня. Сега са, към България има така пасти, масти, но има. Абе, различно е, приятел, да ви кажа. Иначе народен човек. Черен един такъв. Те италянци били много черни в Южна Италия, да? И се века, порка, мизерия. Бедни били. Значи в Италия било на две. Северна Италия било било добре, тук така трябва. В Южна Италия било зле. Бедни били. И аз викам, Сицилия и към мафия. Мафия, ека, порка, мизерия. Е, така, приятели, сега, да не се спомняме тези тежки времена, че хич не е хубаво да нямаш дом, семейство, нали, да се върнеш, да ти топличко, приятничко, да има сготвена манджичка или сам да се сготвиш. Нещо хубаво, нещо българско. Ама али сега, да видим какво ще стане манджата с грозди на италянеца Марко. Да го видим. И казвам, Марко, и казвам, Булгаро, крали Марко! И той, си! Да, си викат. Та така, сега, запържваме и тя работата почти дошла на сметка, приятели. Ще се видим само след 5 минути. Ето сме подготвили всичко, сложили сме олиото в тенджерката и слагаме да запържим морковите и лука. Чесъна ще го сложим след минутка и ако ви се играе, може да запържите и картофите и тиквичките за малко. След около минута-две изсипваме и чесънчето, защото знаем, че то бързо попрегаря и не е добре да си промени вкуса. Няма страшно, няма да миришите на чесън, не се притеснявайте. И казах, който желае, може да запържи и картофките. Абе, по-вкусно става се. Леко като се позапържи, наистина по-вкусно се получава. След малко слагаме и тиквичките и продължаваме с готвенето. След около минута-две и картофките започват да се запържват, добавяме и тиквичките. И продължаваме с другите продукти. След като добавихме тиквичките и след още една-две минути бъркане, зеленчуците поумекнаха, даже взеха да залепват, затова да сложим водата и да ни е мирна главата. Да нямаме проблем, приятели. Мисля, че хубавия вкус вече сме го постигнали. Остава да добавим и другите продукти. След като наляхме достатъчно вода и супата вече почти завря, можем да добавим и няколко лъжици доматинци от консерва имам. И вече да изчакаме към половин час да се сварят зеленчуците. Боба, граха ще го сложим по-късно, след около
половин час, за да може да се сварят зеленчуците. И грахът ще ги сложим след половин час, тъй като зеленчуците до тогава трябва да бъдат сварени. И ще добавим и тези макаронки. А босиликът ще нарежем и ще добавим по-към края. Сега можем да изсипем подправките. Може да се сложи и целина, обаче аз не предпочитам целината. Време е да сложим и другите съставки. Само да кажа, приятели, когато готвите под капак, намаляйте котлона, защото вижте аз какво направих. Забравих го усилен. Залисах се в другата работа и малко изкипя и изцапа печката, ама я изчистих. Сега слагаме и босилика, не много, защото той малко такъв по-особен аромат има. И добавяме грахът, бобецът и може да сложим и тези италиански макаронки. По желание може и люто. Вече ви трябва да прецените по вашия вкус. Мисля, че е добре на консистенция. Трябва, казахме, да стане гъстичка. И сега още 10-12 минути и трябва да е добре. Мисля, че супата е готова, приятели. Сложих за разкош и една бучка масълце. Като гледам, макаронките са готови. Всичко е нормално. Е, ние оставих много гъста, ама все пак е супа пък. Нали, да не забравяме това. Опак и я готвим за българи. Е, най-накрая, приятели, супата минестроне е готова. Е, не забравяйте да ударите един лайк, да се абонирате за канала. Бати Сашо ви предлага винаги такива специални рецепти, предложения. Въобще нещо, което е хубаво, вкусно и не много скъпо. Какво ли стана с италянеца Марко? Така и не знам, приятели, аз се върнах в България. Не знам какво стана с това момче. Дано да е жив и здрав, дано да е намерил любовта. Сега, ние намерихме хубава храна. По-скоро си я приготвихме. Заповядай на оператора. Много е гладен, приятели. А така, да еде младежа, да знае кога и как му е готвил баща му. Защото като стане глава на семейство, не се знае каква жена ще вземи. Ами ако не може да готви, ей тогава ще влезе бащинните поуки, бащинните съвети, които му дам. Естествено, хубаво е жена му да готви. Сега, взимаме едно парченце, да кажа, не приятели, с парченце един драт българен не може да се нахрани, по-скоро 2-3 филийки хляб. Но първо да опитаме, може да си добавим люто. Искаш ли люто? Не, не иска оператора люто. Що не искаш люто? Бе? Лютото е полезно. Убива микробите, сега е зима. Значи супата минестрони, както се видя, може да се приготви и зимно време, може и лятно време. Сега, много искам да разбера какво съм сготвил, защото наистина малко ли много каза прави манджа с грозди. Не точно, но така се казва по-български. На италиански супа минестрони. Всяко се опаря, пък не знам. Картофите много горещи. Чакай да... Добре бе? О, добре, добре. Как бях се притеснил към ще се изгоре? Каза ми оператора, яш, какво да ям из горица пак? Няма да слушате моите хора. Не, ще ги слушаме. Първо ще слушаме вътрешния си глас, от после два дена не мога да ям. Това се каза. Значи заслужаваше се работата. Изглежда странно, обаче е много вкусна. Супер стана, приятели. Ще чакам малко, ще сложа още малко люто. И това е. Значи супата е перфектна, сгответе си я, ще останете доволни. Няма какво повече да кажа, приятели, освен хубав спорен ден и това е истината. Храната прави борбата. Гответе и аз ще споменавайте, бат Сашо.
Който няма идея какво да сготви, никакъв проблем. Цъка, влиза в Ютуба, гледа кой правил бацашо, готви и цялото семейство ядат братче и казват: ева ла, ева ла, супер качествена храна. Чао!